Добре. А сега е време да декорирам стаята си. Обожавам жълтите цветове, така че се надявам да намеря жълта боя вътре. Ура, колко е готино! Готино, нали? Ще боядисам стените с моите жълти длани. Как? Готино! Все Това е. едно съм на слънце! Толкова яко! Мисля, че изглежда страхотно! Готово! И какво имам в кутията си? Вау, това е малка четка в зелена боя. Трябва веднага да боядисам стените в любимия ми зелен цвят. Нека играем на морски шах! Ха-ха! Печели! А сега играем. Край! Перфектно. А имам червено червило. С негова помощ ще нарисувам красиви червени сърца по стените. Вижте само колко сладко се получи. Толкова много ми харесва стаята ми, че вече трябва да я целувам безкрайно с червените си устни. Аз целувам стаята си към перфектното. Перфектно!